Здравейте! Време е за урок и за това добре дошли в Учи английски с Николая. Аз съм, познайте, Николая и днес ще задаваме въпроси, които са много интересни и няма точно функцията на въпроси, ама ми е супер, дето аз ще ги задавам този път въпросите, а няма вие на мен да ми ги задавате. Нищо де, какво ли говоря? Интересни въпроси, които нямат функцията на въпроси. Как така? За тяхната функция ще поговорим след малко, а сега да ви напомня да се абонирате за нашия канал тук в YouTube. И последно, натискате върху камбанката, тя е сложена там в името на вашето благо. Също така, за помощни материали и тестове към уроците, посетете моят сайт nikolayakrstova.com. В английският, както знаете, има различни видове въпроси. По принцип, повечето от тях са въпроси, които изискват допълнителна информация. Такива, дето ние познаваме. Питам нещо, за да получа информация. По принцип въпросите за това се използват, нали? Въпросите обаче, с които днес ще се запознаем, са къси въпроси. Най-късите, които можете да си представите и изобщо и не са насочени към добиване или набавяне на нова информация. Oh well, те служат за поддържане на разговори. И както се казва на английски, short questions are a way of showing interest during conversation, or they are used to keep conversation going rather than to ask for new information. Това вие ще си го преведете сами. Въпросите, с които ще се запознаем днес, се използват за да покажеш заинтересованост към разговора. Те не се използват за нищо повече. Не се използват, за да получите нова информация. А вие сега се чудите, кои са тези въпроси. Ние с вас не сме говорили така за тях, така че споко нищо не сте изпуснали. Това е за първи път ще говорим за тях. Любопитството ви как е? Расте ли? И за да не си играя с търпението ви повече, ето ги и тях. Пример. It is Tom's birthday today. Днес е рождения ден на Том. Това не е въпрос, а информативно изречение. С него давам информация. Тук става въпрос за разговор и за това си представяйте винаги двама души, които водят диалог. Единият казва нещо информативно, а другият му задава въпрос. И в случая, единият казва It's Tom's birthday. И другият му отговаря Is it? И пак сега ще кажа целият диалог. Единият казва It is Tom's birthday. И другият пита Is it? И какво пита другия с това Is it? Пита Така ли? Попита ли за нова информация? Не. Прояви ли интерес към информацията, която се достави? Да. Опита ли се да поддържа разговора? Да. Това така ли, което зададе, предполага продължаване на разговора. Да видим и друг пример. They are my parents. И въпросът ще бъде Are they? Супер simple, супер простичък, супер кратък. Не изисква никаква нова информация, обаче поддържа огъня на разговора. Какво забелязвате сега тук? От какво е съставен този въпрос? От глагола на изречението и подлога в изречението. И толкова, нищо повече. И когато подлога е неодушевено съществително, въпросът включва нашата любима частица it. И ето още примери с it, защото те изглежда с най-много неизвестни въпросителни. It's late. Is it? It's Monday. Is it? Какво казвам? Късно е. И отсреща човека пита, така ли? Казвам, понеделник е. Отсреща, така ли? Поддържа се разговора с този въпрос. Is it? It's cold. Is it? This is dirty. Is it? Така се задават кратките въпроси с it и глагола to be в сегашно време. Сега също това нещо с други местоимения да ги пробваме. Казвам, I'm hungry. И какъв ще е въпросът? Are you? На I am
съответства are you, защото връщаме въпроса от обратно при говорещия човек. Когато се казва информация с I am, отсреща се пита are you, защото казвам аз съм и вие искате да кажете ти ли си в такъв смисъл. Не, че питаме ти ли си, ами питаме така ли. Така, ето ви и друго изречение, което е в първо лице множествено число. We are tired. И как ще зададе въпрос, ако примерно, така, казваме с това изречение, ние сме изморени. Сега, ако съм аз част от групата на това ние, мога да питам, are we? Така ли? Тоест, сме ли ние? Това е буквално преведеното изречение, буквално преведения къс въпрос. Сме ли ние? Are we? Ако съм част от това we. Обаче, ако не съм част от това we и е някой страничен наблюдател и аз казвам we are family или our group, we are very tired и някой отсреща ме пита are you? Няма да стане този път вече are we, защото този човек не е част от нашето we, от това ние, а ще ми пита, сте ли? Вие сте ли? И така продължаваме с повече примери. Надявам се, че ми разбирате това, което искам да ви обясня. Малко ми е сложно, защото в българския такива въпроси нямаме. Ние казваме, наистина ли? Така ли? И ето ви следващ пример. You are beautiful. Как ще го кажа сега тук? Някой ми казва на мен. You are beautiful. You are smart. You are very clever. You are very successful. All that. И аз питам с някаква, примерно, несигурност. Как ще питам? Съм ли? Как ще стане на английски? Съм ли? Казвам, am I? Защото той ми казва, ти си, и аз ще кажа, аз ли съм? И затова, когато ви кажат you are something, вие казвате am I? И продължава този разговор. Поддържате разговора или казвате така ли? Поддържате разговора с този кратък въпрос. Ето ви друг пример. I'm so happy with my new job. А вие питате are you? Този път вече аз питам, аз казвам информацията, давам информацията. Аз съм много щастлива с моята нова работа. А вие питате, така ли? Само, че въпросът ще изглежда по този начин. Are you? Като разбира се, тези кратки въпроси трябва да са в съответствие и синхрон с информативното изречение, което означава, че подлогът и глагола трябва да си отговарят, да отговарят с на тези, които са в информативното изречение. Ако имаме сегашно време, тогава и въпросът ни е в сегашно време. Ако нашето информативно изречение е в минало просто време, тогава и нашия кратък въпрос ще е в минало просто време. Същото се отнася и за негативни изречения. Ако информативното ни изречение е негативно, в него има отричане, тогава и във въпроса ни ще има отричане. Тоест глагола във въпроса ни ще е отречен. Ето ви едно негативно изречение с глагола to be, само че в неговата минала форма. И казваме We weren't home last night. Ние не си бяхме вкъщи снощи. И ме пита някой приятелката ми Weren't you? Така ли? И ето виждате, в информативното изречение глаголът е were not, weren't, съкратена форма, и с този глагол започва и краткият въпрос. Weren't you? Когато изречението е негативно, както казах, и въпросът краткият става негативен. Ето ви още един пример. I wasn't nervous at my wedding. I wasn't nervous at my wedding. Какво казах? Аз не бях нервна на сватбата ми. И отсреща някой ме пита Weren't you? Защо е weren't you? Защото вече е you. Това са вече неща, които трябва отдавна да знаем. Миналата форма на глагола to be второ лице единствено число е were. С едно not става weren't you. Тези въпроси, както казах преди малко, са равни на Is that right?
така ли? И really, наистина ли? Но си имат и специално тяхно звучене. Казвам, че са като тях, но не са тях. Можете да ги използвате, когато даже не следите разговора, а мислите за нещо друго и човек отсреща се е впуснал в едни големи обяснения за себе си, води монолог за къщата си, за живота, хванал ви е за слушател и разказва за жена си и ви обяснява: «Oh, my house is so big, my career is great, perfect. Oh, my wife is very beautiful and smart lady». И вие, ако искате да поддържате разговора, за да можете да си витаете някъде в облаците и да му дадете възможност той да продължи с обясненията, казвате на информативното изречение «My wife is very beautiful and smart lady». Вие казвате, хващате само това изречение и казвате «Is she?». Кой е подлога на изречението? Защото ни е много важно в тези изречения да знаем кой е подлога и кой е глагола. Подлога в информативното изречение тук е my wife. Ние заместваме с личното местоимение, което отговаря на my wife, това е тя. Винаги в тези, дотворя една скоба, в тези кратки въпроси участват само личните местоимения. Значи, my wife е she, а глаголът е is и задавам въпрос: is she? Верно ли? Наистина ли? И какво? И подбуждате човека отсреща да продължи да говори. Така стоят нещата, когато става въпрос за кратки въпроси, в които участват глаголът to be. Знаете, че той е много специален и за него има специални правила, които не се отнасят за другите глаголи. При него се използва инверсия за задаване на въпроси. Сега обаче да видим и как стои въпроса при другите глаголи. Ако си спомняте как... Добре, да не си спомняте, горе в инфо сме сложили карта за question tags, за един урок, в който сме правили така наречените question tags, как се образуваха те на английски. По този начин се образуват и късите въпроси тук. И ако сте си ги научили тези question tags или кратките отговори на въпросите, които много пъти съм повтаряла, завтаряла, значи няма да имате никакъв проблем. И между другото, защо наблягам на тези кратки въпроси, вие ще ме питате, за какво са ни? Ами защото англоговорящите умират да ги използват. И както си говорите нещо, I am great, I am tired, и my mother is this and that, и изведнъж от никъде ще възникне един такъв въпрос, който ще ви го зададат и вие ще се чудите откъде ви е дошло. Така, точно така, защото тези въпроси точно изникват точно за идеята да поддържат разговора. И ето ви сега, че се отплеснах пак, едно друго изречение с глагол, който е различен от to be. Например, I play golf. Знаете ли какъв ще е въпросът тук? На английски как ще стане за това изречение да питаме така ли? Всяко така ли с тези кратки въпроси е различно, ако сте в различно граматическо време. И краткият въпрос на това информативно изречение ще стане do you? Значи, аз казвам, или отсреща човекът казва I play golf. И аз питам, do you? Наистина ли? Така ли? И ето ви сега още един пример. They play golf on Tuesdays. Кратки въпрос към това изречение е do they? She dances tango. Does she? Наистина ли? Така ли? Тези въпроси ви ги давам, за да ги знаете, защото те са много удобни, защото, както казвам, много често се използват защото наскоро точно някой ме попита какво означава един такъв въпрос в центъра на нещата. И сега, вижте, пак отново още един пример. He writes very well. Как ще питам? Does he? Имаме сегашно просто време, сега да изясним защо е такъв краткият отговор и защо беше такъв досега с do you, does she
Das he. Тук имаме сегашно просто време и използваме спомагателния му глагол, за да образуваме краткият въпрос. И той тогава се състои, този кратък въпрос се състои от спомагателния глагол в изречението и подлога изразен в лично местоимение. Еврика. И това като го запомните, никакъв проблем от тук насетне с кратките въпроси и може да ги задавате на вашите събеседници. И за това, когато съм наблягала преди на кратките отговори, съм имала в предвид, че те някой ден ще ни потрябват за нещо друго. Така е и за всички други времена. Ето ви примери с въпроси, които са към изречение, които съдържат в себе си спомагателния глагол в информативно изречение. Например, I have seen present perfect, I have seen Madonna in person. И сега вместо да питам really, верно ли, ще питам have you? И сега, защо използвам have? Защо, за да го направя този кратък въпрос, защото have е спомагателния глагол в това време. Винаги използваме спомагателните глаголи. И сега, още един пример. We have been to Monaco. И аз питам, have you? She has played piano before. Has she? It is raining outside. Is it? Тук имаме сегашно продължително време. It is raining. По спомагателния глагол е is. My girlfriend didn't go out last Friday, didn't she? Тук пък вие ще ми кажете кое време е това. И така се опитайте да направите въпроси във всички времена. Вземете един от тези всички въпроси или информативно изречение и се опитайте да го направите във всички времена, които знаете и даже направете въпроси с кратки въпроси с модалните глаголи. Много ще ми е интересно, ако ми напишете няколко такива кратки въпроси долу в коментарите, за да видя, че добре съм си свършила работата и че добре обяснявам. Вашите коментари ще ми се отразят много добре. Толкова за днес и да не забравя, честит Юрданов ден, данчовците да вземат да почерпят по един бобон, да не се разсейват. Ще се видим пак скоро, но за сега, see you next time, ла-ла-ла!